Вау! Това ти е водопад, аз мисля, че нека по-малко ще бъде. Това ти е направо истински водопадо. Нека се олеко. Езерото малко по-едно. Ако грееш слънце, ще още по-добре. Тия облаци обаче. Внимателно сега, ако искаш да мина пред теб. Ще не снимаш ли? Е, там ще снимам, тук или... Внимателно ти къде стъпваш само. Внимателно се приближи. Вау! Той е много голям. Красив е. Това е истински водопадът. Мамо, после тук ще те снимам, аз ще застана там, а ти ще седиш тук и ще снимам, ще излезе много хубава снимка. Не разбрах, къде ще застана, аз къде си? Тук ще те застанеш ти, аз ще застана там, откъде дойдохме. Ти ще застанеш тук, аз ще застанем там. Всички ми хубави места са заети като гледам. Вау! Thank you. You're welcome.